Прати ми 10 000 лева. Абсолютно сериозно ти го казвам. Ако нямаш, ще те помоля да ги събереш и да ме ги пращаш на вноски всяка седмица. И да се стараеш за теб да няма нищо. Няма да го направиш, нали? Защо тогава, питам аз, когато някой те обиди, унижи или се подиграе, ти цял ден, цяла седмица и даже години наред му плащаш? Твоето спокойствие, възможностите, които животът иска да ти предостави, свободното ти време с хората, които обичаш и те обичат, 10 000 лева ли струват? Едва ли? Те са безценни. Значи няма да дадеш тези 10 000 лева на някой си, нито на мен, но ще му платиш с още по-ценния си ресурс. Времето ти. Защо бе, джанам? Тези метафорични 10 000 лева ги инвестирай във време с твоите хора, които те обичат и обичаш. Инвестирай ги в себе си, а не в някой си байхо, който нито познава себе си, нито теб, пък и на всичкото наотгоре определя ти кой си и какъв си и анализира действията ти, слагайки ти етикети и ти накрая доброволно да му кихнеш 10 000 лева. И накрая казваш, нямам. Нямам пари, време, енергия и любов. Ти самият си любов, затова се съхранявай. Казвам ти всичко това като на приятел, защото съм била там и знам какво е. Инвестирай тези 10 000 лева в един хубав all-inclusive за душата, пие една студена вода и не забравяй кой си. Нахрани едно бездомно куче или коте и остави вечните философи гладни.